30 ноември е денят, в който се почита паметта на свети апостол Андрей Първозвани. По името на апостола, най-популярното наименование на народния празник е Андреев ден. Житието на свети Андрей разказва, че от ранни години той жадувал за божествената истина. Андрей стоял на брега на Йордан, когато Йоан Предтеча, посочвайки на народа Исус, казал: «Ето, агнецът Божий!» Като чул тези думи, Андрей тръгнал подир Спасителя и прекарал с него целия ден. След това отишъл да намери брата си Симон, Петър. Съобщил му радостната вест с думите: «Намерихме Месия!» и го довел при Христа. След тази среща двамата братя продължили своя предишен живот и се занимавали с риболовство. Те били родом от Витсаида. По-късно Спасителят ги видял на брега на Галилейското море и им казал: «Вървете след мене и аз ще ви направя ловци на човеци». От тогава те навсякъде вървели подир Спасителя и били свидетели на неговите чудеса, смърт и възкресение. Самият Андрей издъхнал на кръста в град Патра. Аллилуйя, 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 аллилуйя
След Възнесение Господне и слизането на Светия Дух, апостолите се разпръснали в различни посоки на света. Тяхната мисия била да проповядват Словото Божие. Апостол Андрей се отправил към Гърция, Мала Азия, по нашите брегове на Черно море. Стигнал и до земите на сегашна Русия. Целият си живот апостолът посветил на проповед. Житието му свидетелства, че той с търпение понасял гоненията от езичниците. Където и да се намирал със своето слово, чудеса и примерен живот, спечелвал нови Христови последователи. Апостоле Свети Андрей, молим милостивия Бог за прегрешенията, опрощение да даде на нашите души. Причината Свети Андрей да бъде наричан първозвание е, че пръв от апостолите именно той бил повикан да тръгне след Христа. Здравейте, уважаеми зрители! До тук, в Да сме живи, да сме здрави, ви разказахме за делата на Свети апостол Андрей Първозвани. Сега е време да преминем към народния празник Андреев ден. Останете с Да сме живи, да сме здрави! Андреев ден е един от празниците, пряко свързани с прехода от есента към зимата. Освен наименуванието Андреев ден, сред народа са популярни имената Андрея, Ендрин, Андрей, Андрей, Дрейов ден, та дори и Мечкин ден. За традициите на този ден ще ви разкажа, но след ето това първо фолклорно изпълнение за днес. Защо мы
Най-популярното народно вярване, свързано с Андреев ден, е, че от този ден денят започва да расте, да наедрява колкото едно зърно. Затова на Андреев ден се варят различни зърна – жито, грах, царевица, боб, леща. Те трябва да се сварят в ново гърне. От наготвеното вариво всеки от семейството на сутринта хвърля по-малко в комина, като пожелава високи посеви. Останалото се изяжда. От него се дава на домашните животни и кокошките. Андреев ден е Дрее. От тук е Дреев ден. Може би името от тази етимологична близост на думите произлиза част от вярванията на Андреев ден. Едно от тези вярвания засяга продължителността на деня. Народният израз за това, че денят е Дрее, е слънцето помръдва, както пиле в яйце. Yeah.
предаването споменах, че Андреев ден се нарича от нашия народ още Мечкин ден. Това наименование е много любопитно, но никак не е случайно. Има и цяло обяснение за него, по-скоро цяла легенда. Ако имате желание да я чуете, ще ви разкажа с готовност. Свети Андрей, единствено от апостолите нямал празник. Та възседнал една мечка и отишъл при Бога. Господ му казал, който тебе не празнува, да го язди твоя кон. От тогава хората започнали да празнуват Мечкин ден. На 30 ноември земеделските стопани варят царевица и я подхвърлят към комина, като викат «Нати мечко, варен кукуруз, да не ядеш суровия и да не ядеш стоката и човеците!» Bye.
съм длъжна да ви напомня, приятели, че днес е последния ден от ноември, което означава, че срокът за отговор на ноемврийския въпрос изтича след броени часове, т.е. до настъпването на 1 декември. Такъв е регламента. Затова побързайте, дайте днес отговорите на загадката и така ще имате право за участие в жребия за музикална награда. Чуйте въпросът ни за този месец. От кой декемврийски празник според народния празничен календар започва подготовката за Бъдни вечер и Коледа? Отговорите ви на загадката за месец ноември очакваме на адрес град Велико Търново, пощенска кутия 27, за да сме живи да сме здрави, както и на телефон 062 62 34 64 или на имейла на предаването. Да, долна черта сме, долна черта живи, долна черта и долна черта здрави, maimunka@abv.bg. Срок за отговор имате до края на ноември. Андрей, Андриан, Андрея, на вас се пада да почерпите днес. Съберете близки и отбележете празника както му прилича. Ние се включваме в пиршеството с финалното изпълнение за днес. С вас, уважаеми телевизионни приятели, пак ще се видим само след седмица време. На 6 декември, когато е Николден. До тогава!